Вечеря за двама за 10 лева. Да видим дали ще успеем. Доматки на промоция, взимам 2 домата. Краставица на промоция, взимам една краставичка. Да видим какво друго има. Ще вземем и 2 пиперки за вкус. Така, та не е реклама на Била, просто беше на промоция, затова съм взел тази шунка, едни яйца. Добавяме една глава лук и я режеме на ситно. Пиперките също ги режеме на купчета. Шунката и нея на купчета. Опа, тук дойде един помощник. Няма как без него. Може да стане вечеря за 3 марярско. Одобрява. И нека да започваме. Запържваме леко зеленчуците. Така. Чупваме 3 яйца, овкусяваме ги с сол и черен пипер. Разбъркваме. Слагаме шунката към зеленчуците и тя да се запържи леко. Изсипваме яйцата и да видим дали ще стане хубав омлет. Почва да изглежда доста добре, какво ще кажете. Тук не успях да го обърна много добре, ама овкусяваме доматите и краставиците, просто семпъл салатка. И така изпълнихме мисията, леко надвишихме бюджета, 10,61 излезна всичко. Топ сме какво? Даже нахранихме 3 души. Айде!